Какво става YouTube? Нещо клипче, ще говоря за едно нещо, което мисля, че доста хора не осъзнават, че правят грешно, а именно дишането по време на тренировки с тежести и особено по-специално базовите упражнения. Като първото нещо, което повечето хора правят е за да си предпазят кръста и да правят с по-сигурна техника, е да си сложат колан. Като повечето хора правят точно това, слагат си колан, но не го ползват, защото има специфична техника за употреба на този аксесуар. Тоест не просто да си го сложите и да ви пази, трябва да знаете как да го ползвате. Да стоите цяла тренировка с него. Да. За да го ползвате, трябва първо да освоите как да дишате и как си стягате самия пояс без самия колан. Тоест, първото нещо, което трябва да направите е да поемете дълбоко въздух, обаче не от гърдите, а от долната част на корема с диафрагмата поемате въздух. И най-лесният начин е да си сложите ръцете и просто се пробвате да ги отдалечите от тялото. И да поемете дълбоко въздух по този начин. И да издишате. И тук има някои неща, които хората препоръчат. Едното е да си представите как се задържали така въздух дълбоко в корема. Да се стегнете, седно някой ще ви удари. Това може да работи за някои хора малко по-неинтуитивно. Има и втори начин да си го представите, като поемете дълбоко въздух и натиснете езика срещу небцето със всичка сила и по този начин пак стягате малко ли много коремната стена. Но за мен има един много лесен начин да го практикувате и това е като използвате ръцете си. Та, първо искам да издишате, както се така вкъщи изправете, се издишате напълно. И си стегнете ръцете колкото можете около корема. Поемете въздух. Дълбоко виждате как вече се изпълнила моята коремна стена. И тук целта ви е да избутате ръцете си колкото можете повече навънка, като стягате корема. Буквално може да практикувате ето това движение. Аз съм поел въздух и се опитвам да създам вътрешно коремно налягане. Може да го правите и така. Само че тук не се личи. Да. Така мисля, че си личи. Горе-долу. Това е първата стъпка, в момента в който го усетите това нещо и може би настрани се усеща по-лесно като си сложите ръцете, е да сложите вече тренировъчния колан, като усетите горе-долу какво трябва да се случи. И в този случай този мисля, че ще ми стане много, много за малко, но както и да е. Идеята, че е много сложно. Идеята, че в момента, в който го сложите и вече сте го стегнали хубаво, е много по-лесно да усетите срещу какво трябва да бутате. Тоест, когато отново поемете въздух, буквално се опитвате да го пръснете колане, да го махнете от себе си, без си ползвате ръцете. И по този начин наистина придобивате много стегнат пояс, стягат ви се и еректорите, трябва да стегнете естествено и дупето, и коремните мускули, цялото нещо, което наричаме пояс. Това трябва да го практикувате с времето на различните движения. И сега ще ви покажа защо е лоша идея, когато правим примерно клек. Защото тук има клетка. Когато поемем дълбоко въздух и се стегнем, защото когато сме изправени, не е проблем да издишам. Примерно аз горе нямам проблем да издишам, нищо няма случай. Обаче ако съм сложил 160 кила и съм в ето тази позиция изведнъж, издишам, и след това изправянето става много трудно, не можем много добре да си пазим стегнатостта. Да, изпускам ядрото и се получава това огъване. Също и с мъртвата тяга, особено когато правим touch and go или правим повече повторения, стягаме се за първите три повторения, примерно, и след това на четвърто, както сме тук, примерно, издишаме и се получава това. И буквално се изгърбвате. Това е нещо, което трябва да практикувате и не означава, че трябва в момента, в който се стегнете, да направите 12 повторения клек, защото ще ви скочат очите през лицето, през очите ябълки. На всяко повторение може да... Да, на всяко повторение, на 2-3 повторения, за всяко упражнение и за всеки човек е различно. Аз приемам на румънска тяга, правя първите 6 повторения някъде, без да поемам въздух, отпочивам си горе, поемам отново дълбоко въздух и продължавам. При клека го правя на 3 повторения понякога, но когато стигна по-високи хилай, правя да кажем петици, и вече наистина трябва да се фокусирам, когато е с по-голяма тежест, примерно 150-160 кила. След всяко повторение, като се изправя горе, съм в сигурна позиция, отпускам, дишам, стягам и продължавам отново. При рамената прес също има два момента, в който може да дишате. Един е когато сте най-горе и сте заключили лоста, а другия е когато сте долу, като има предимствени недостатъци с двете, така че няма да навлизам в темата. Но общото мисля, че това е едно много важно нещо, което доста хора изпускат. Не знаят как да дишат
и се опитват да коригират това, като сложат колан и дори знаят как да го ползват, може би не осъзнаят, че колана не винаги ще ви предпази от контузия. Реално колана наистина помага да увеличите вътрешно коремното налягане, но също така помага и да вдигате повече кила. И ако техниката ви не е добра, вие пак ще си огънете кръста или пак може да издишате или да ви изтърве пояса и пак може да се контузите при това с по-голям товар. Така че това не означава, че не трябва да използвате колан, просто означава да не се чувствате безсмъртни, особено ако не сте практикували достатъчно добре това движение, специално това с непцето се нарича техниката Валсалва, стягането на пояса и създаването на вътрешно коремно налягане. Така че не използвайте колана като инструмент да дигате по-тежко. Ако искате, ги редувайте. Примерно аз имам период, в които правя с колан, период, в които правя без колан. Като сега примерно правя основно без колан клекове и усещам как заздравявам ядрото. Може да правите спомагателни упражнения, за да си заздравявате ядрото, когато не ползвате колан, примерно ли ако ползвате и решите, че искате си починете малко от това. Така че това е от мен за вас и за това видео. Последете ми в Instagram, Facebook. Стане по-активен в Инстаграм, така да. Че ме може и на мен следете. Е, как беше активен? Се активен в сторията. Напоследък, да. Инстаграм, и... Фейсбук, страници, групи. Спускняш. Ами за брейсването, ще да кажа, че хората, които са тренирали бойни спортове, сигурно ще хейтнат за това, че каза, че трябва да се стегнете така, сега едно някой се опитва да ви удари, да си поемете въздух от диафрагмата. Реално, в бойните спортове ни учат точно това да не правим по принцип, защото... защото си изкарат въздуха. Да, защото ако си поемете въздух от тук, нали, реално има какво да изварят. И затова, когато правихме спаринг, ни учиха да дишаме само през гърдите, тук пръстите постоянно в стената, дишаме през гърдите и играем, нали, не да дишаме през диафрагмата. Ама аз не казах, че така трябва да се пазите, че... Да, че все едно някой иска да ви удари. Се стягаш, все едно някой се опитва, някой ще те удари, къв ти е инстинкта първия, да си стегнеш корема. Да, да. А не, че не дишам, защото ще ми изварят въздуха. Да, в принцип такъв е инстинкта, но по принцип това е грешно, че ти вадят въздуха, ако си пел въздух от тук. Ма както и това е просто, нали, отклонение. И да, много хора питаха не за това, как, защо дишам така, не е ли грешно, примерно клякам, поемам си въздух, изпълнявам клека и като съм горе, тогава издишам, после пак поемам си въздух. Пак лякам и всички мислиха, че това е грешно. Така и повече хора не питаха, бе, това не е ли грешно, що го правиш така и така натика. Не е грешно и точно за това говори, нали, Никола в този клип, че ние това, което правим реално е брейсаме, стягаме, да, пояса. Стягаме пояса. Също така за коланите, не знам дали колко каза всъщност, че не трябва да ги носите постоянно. Виждал съм хора, които първо сгъват за бицепс, слагат колан, разгъват за трисепс, слагат колан. Реално всичко, което правят, го правят с колан. Смисъл, просто влиза в залата, слага колана и го сваля като излиза от залата, което е, в смисъл, това не е окей. Реално имате едни мускули, като цяло коремната ви стена, ако трябва да нарисуваме вашите мускули, са цяла една дръсканица тук. Смисъл, има адски много мускули, които всъщност не са и видими. Ние виждаме почките, но под почките има още много мускули. И реално ние всъщност отхлабваме тези мускули, тъй като постоянно носим колана и тялото, нали, не е нужно да стабилизира. Реално тези мускули тук стабилизират, нали, ядрото. И когато сложим колан примерно 3 часа по време на тренировка, ние отхлабваме тези мускули и примерно отивате в Kaufland или там Lidl или каквото иде да не правим реклама, вече направихме, както иде. И взимате примерно едно ще вода 10 литра и се контузвате, защото цялата тренировка сте ходи с колан, пък сега в Kaufland сте без колан, естествено. Така че имайте го преди това. И мисля, това, което исках да добавя аз. Аз мога да добавя само, че естествено това важи с дишането, което говорихме, за по-базовите упражнения. Няма нужда да го правите на сгъване за бицепс. Да. В смисъл, че напълно безмислено тогава дишате така, както на вас ви е най-удобно, както ви позволява да си поддържате темпото, да не се изморявате, защото особено ако трябва да правиш примерно 15-20 повторения някакво такова упражнение, и се опиташ да го направиш на един дъх стегнат. Не, няма да стане. Ще спреш, защото си се уморил. Реално кардиото. Реално това брейсване го използваме при рамена преса, при клек, при румънска тяга, при мъртва тяга. Набирания. Смъртна тяга. При смъртна тяга. Да. При набирания, аз лично при набирания май не го използвам. Аз брейсвам при лежанка с дъмбели. При лежанка, да. То реално пак брейсвам, но не чак толкова. В които имате нужда от стабилизация в ядрото. Да, примерно може да ресетвате на всяка лежанка, преди всяко повторение. Много хора правят пауза горе, точно с тази цел да брейснат ядрото и тогава да пуснат. Примерно може да видите как Лей Нортън изпълнява. Да стегнат ядрото. Да. Много хора го правят това, примерно при по-тежки килограми, аз също примерно правя едно или две повторения на лежанката си, брейсвам, стягам ядрото. Не го изпълнявам, просто е така на две повторения с примерно 120 килограма, е така нататък. При клека също много хора, нали, мислят, че когато клекнете и после нагоре трябва да се
като балон. Да издишате, да, реално ако започнете това още отдолу, може всъщност дори да не вдигнете тежестта. Така че брейсването наистина е много важно. Учете се как да брейсвате и ще повторя да ни лайкнете в Instagram. Така да последите в Instagram, Facebook, страници, групи, всичко долу в описанието. Абонирайте се за канала, лайк, долу в коментарите, какво ще искате да видите в този канал. И това е, чакай първо да покажа бицепсите. Това е от мен и Коко, т.е. нас, за вас.